Малко намалило. Още да намалят? Ще пея само на припива, знаете. Да, е така горе, доле, добре. Бях назад, а не напред. И падах от високо, но не преставах да търсим те. Сега пред мене ти стои, на очите си. Наяве ли те имам или си само сън? Значи, Дани, в момента не мога да преглъпна, пита съм да преглъпна, като ти пееш. Която носи любов и светлина. Не дей, не ме оставяй, ще се изгубя пак без любовта. Но ако само сън си, не остани си, не Как си, Радославе? изпълни ме и нежно целуй, да съм щастлив по нощта. Браво! Мале човек е.